Днес предлагам хотел без пари. Хубава монолитна постройка, така 1500-1800 квадрата. За първи път, ето, нали искате нещо, което да е ефтино, без пари. Ето, днеска ми го дават без пари. В хотелче на Пампорово. Не знам защо собственика е много мотивиран да продава, така че много бързаме с продажбата, гореща оферта. И за първи път може вашата недвижима собственост да стане движима собственост, така че доста интересен имот, може да се свържете с мен. Шегувам се, естествено, намирам се на свлачището, тук работата е страшна. В такива моменти осъзнаваш как срещу природата просто си много малък и трябва да се замислим.